господа, скъпи гости, по наши официални гости днес са заместник областни управител на област Смолян Боян Симеонов, Георги Свилински, заместник председател на БСП за България, Христо Проданов, заместник председател на парламентарната група на БСП за България, Надя Маринова, съветник на министъра на Министерството на регионалното развитие и благоустройство, Румен Пехливанов, областен управител на ДПС Смолян, Дето Хаджиев, заместник областен управител на ДПС Смолян и младежка общинска председател на Смолян. Скъпи жители и наши домакини от село Забърво, привет и благодарим, че сме част от този прекрасен празник. Днеска тук ще се проведе втория европейски фестивал Гълъб на мира. И смело мога да кажа, че Забърдо се превърна в европейска столица на мира. Само тук имахме Гълъб на мира, направен от 270 каски на починали войници от Европа, а днеска ще открием един уникален паметник, който е с думата мир, направен от 350 каски от български войници, воювали за свободата на България. За това да живеем ние днеска в този прекрасен празник, 9 май, ден на победата срещу войната, ден на мира, европейски ден на мира. Нашето тържество естествено ще започне с една, знаеме, че Забърдо влезе с 51 атракции в Европейския съюз, като европейското село с най-много атракции. Днеска ще бъде открита 52-та. Не само това. Вече толкова малко чуваме за бистришките баби, вместо тях навсякъде са евробабите от Забърдо, които прославят не само българския фолклор и обичай, те прославят и различни европейски личности, които, с които те влезаха и в страниците на световните издания. С тях са гост от ансамбъл Еподай, Пловдив, и аплодисменти за Гайдара Веселин Козарев. Аз се поинтересувах какво е Еподай. Това е лечебни напеви с музиката, което отваря и на герба на Забърдо. Орфей, България, всичко, което е свързано с българското мира на България, Европа и с целия свят. И аплодисменти за нашите европави, които ще открием днешния празник. Thank you.
Черков, който 8 мандата вече е кмет. И без него нито една от тези инициативи нямаше да бъде факт. Да приветства всички вас. Искам първо да благодаря на евробабите. Значи трябва да ви кажа, че с тези евробаби прославихме не само нашия край, ние прославихме България по целия свят. Вие знаете песента за Барак Обама, за Кейти Уилям. Просто тие женички прославиха, наистина заслужават едно признание, защото те прославят България. Искам да благодаря на всички официални гости, които отделиха днес от времето, на всички жители на Забърдо, на гостите, които са дошли, че са съпричастни с това, което ние искаме да направим. Едно малко селце, да едно голямо послание правим към целия свят за мир. Аз винаги съм казвал, че това е вълшебната думичка мир. Без мир няма да се оправи нито нашата държава, нито света, нито общините, нито те пътищата на България, катастрофите, които се правят. Трябва да има мир на всякъде. Аз това съм казал. Това е вълшебната думичка, това ще спаси света. И днес искаме завършка на това, което мечтаях аз и с помощта на скулптора Антон Бурдаджиев направихме. След 2 години усилия труд да открием днеска завършка на тази композиция. Защото много хора тук минават при нас хиляди туристи и някой не знае какво означава белия гълъб, нали, символа на мира. И затова решихме да го изпишем с каски, автентични каски, мир. Благодарим на всички. Благодаря на политици, че отделиха и казвам, защото хубаво и лоши. Ние сме хората, които командваме и трябва да ни търпите. Поли Иванова. Тя е издател и създател на Дестинация България с писанието, миналата година Агенция Форум България, на който съм председател, Дестинация България и господин Валентин Черков, кмет на Забърдо, решихме да направим този фестивал и да пуснем на миналата година във връзка с 78 години след края на войната, 78 гълъба. Ето, че този фестивал показа, че Забърдо става европейско село на мира. Къде другаде в България, вие знаете, да има площад Европейски съюз. Тук го има и то откри 2006 година. Ето, имаме ги и тези гълъба на мира, празника на мира. Затова виждаме и благодарим на всички, които ни подкрепят за поздравителните писма. Но всичко това Поли Иванова ще съобщи. Преди да ги прочита, обаче искам да кажа една новина. Господин Валентин Черпон, човек на село Забърдо, е кандидат за Нобелова награда за мир. И документите са в процес на подаване и одобрение. Защо пък не? Един момент да получи такава награда. А след което имам честта и привилегията да прочита 2 поздравителни адреса. Уважаеми господин Черпоков, уважаеми граждани и гости на Забърдо, поздравявам ви за добрата инициатива. Откриването на паметник с послание мир е чудесен начин да се отбележи Деня на Европа. Именно поддържането на световен мир и солидарност са залегнали в идеологията, върху която се създава и разширява Европейският съюз. Ставайки свидетели на военните конфликти около нас, осъзнаваме привилегията да живеем свободна и независима страна. Мирът придобива още по-висока стойност за всеки един от нас, но не трябва да го приеме за дадено. То е ценност, която да може да бъде отнета. Затова като български и европейски граждани е важно да проявяваме непримиримост към агресията на една държава спрямо друга. Нашата активна,
миротворна позиция, израз както на солидарност, така и защита на националната ни сигурност. Поздравявам ви по случай Деня на Европа и пожелавам да се чувствате достойни и горди граждани в света. Нека не забравяме, че българската държава е една от най-вековните на континента, стояла на времето и с голям принос в духовното и материално наследство на човечеството. Захари Сирапов, областен управител на област Смолян. Още един поздравителен адрес. До господин Валентин Черков, кмет на село Зафърдо. Уважаеми господин Черков, благодаря ви за поканата да участвам в откриването на паметника на мира в село Зафърдо. Използвам случая да ви поздравя с успешната реализация на този амбициозен проект, в който взеха участие много хора, влагайки сърце и сили. За съжаление, не мога да присъствам на събитието, поради поети вече ангажименти, но се радвам, че в сърцето на Родопите е създаден момент, който утвърждава мира, свободата и най-високите човешки ценности. Бъдете все така креативен, защото Зафърдо е известно с многобройните си туристически атракции и е любимо място на стотици хора от България и чужбина. Пожелавам ви да реализирате много нови идеи в името на обществото, които радват, възпитават и предават смисъл на живота. Виолета Коритарова, Касабова, министър на регионалното развитие и благоустройството на Република България. И накрая, господин Черков, от нас писание Дестинация България от мен и колегата ви пожелаваме да развитие посока. Не 50, 102 атракции да бъдете, да може тук сърцето на Европа да знаем, че има едно място, на което могат да дойдат нашите гости и да се чувстват достойни българи. Благодаря. В България има... Да пожелаем мир на целия свят. Да ви поканя всичките, който иска да вземе по един гълб, ще пуснем 79 гълба. Гълб на мира, това ще бъде, ще остане за историята, който иска да заповяда да вземе по един гълб. Нека във първата редица всички да дадем. Чакай, чакай. Стоя би много се върши. Кой? Мирно. Чакайте, има още. Да, да. Вземи си. Напратите дайте. Хайде, пускаме! Чакайте, че има още гълба, че се взимате! Раз, два и три! Браво!